На унгарките не пристигна в София поради медицински проблем. Много добро впечатление ми направи отборът на Мексико миналата година на световното първенство тук в София. Много подготвени момичета бяха. Тук допуснаха и те доста груба грешка на една от размените. Като цяло топката не е от най-лесните уреди. Да, тук още една. Не успяха много да се разберат кой уред ще вземе. Труден уред, но няма лесен. Аз винаги съм се шегувала като треньор. 12 години в националния отбор. Винаги съм работила ансамбъл с ленти. Един от най-трудните и най-товарните уреди. По-трудно от 5 ленти, трудно бих могла да си представя и аз. Много. Като се има предвид, че това е програмата на ансамбъл девойки, които трябва да играят с 5 ленти през този сезон, а като добавим и това, че е добавено още едно съчетание различно с 5 обръча, вече става програмата много сложна при девойките, за ансамбли девойки. Да, така е, но това не е за първа година. През 2014 в Нанджин на младежките олимпийски игри по същия начин момичетата девойките изпълняваха 2 композиции с бухалки и с 5 обръча. Може би тук е момента и да уточним, че от тази година са сменени уредите при ансамблите. 2019-2020, която е олимпийската година, ще се изпълняват тези 2 композиции. Едната с 5 топки, тази, която наблюдавам в момента. Другото съчетание с 3 обръча и 2 чифта бухалки. Не успяха да покажат в най-добрата си светлина съчетанието с топки, но наистина имат и невероятен прогрес отборът на Мексико през последните години. Това е тим, който разширява допълнително